врата небесна, нека Бог да ни благослови. Камъкът беше ли помазан преди да го помаже Яков? Не, той си беше камък. Но след като Яков го помазва, тогава самото място става врата небесна, нека Бог да ни благослови. Същото е Исус Христос. Кръстът и дървото за всички беше проклетия. Но Христос, което означава помазаника, е помазал проклятието да стане път за спасение. Нека Бог да ни благослови, облечени в тая правда. Кирчо, аз искам да загасиш ти кружка тук. Габриел да се приготви за един клип. И искам да ви покажа точно на този кръст какво Христос е направил за теб и за мен.
Вижте какво Христос е направил за нас. Всяка проклетия, всеки грях, Той ни освободи от него, като стана проклет, за да можем ние да се облечем с неговата правда. Така че апостол Павел разбира това и казва: на първо място облечете се в правдата на Христос. Той е взел целият ти грях. Няма защо дявол да дойде и да ти каже някои неща. Той е взел цялото ти проклятие. И знаете ли, тук Христос вика и казва: Отче мой, защо си ме оставил? Спомняте ли си, когато Адам и Ева се грешиха, самата природа на Бог няма как да бъде заедно с греха и те бяха изгонени далеч от Бога. Когато Христос е поел цялата ти вина, целият ти грях, Бог за първи път се отдалечи от него. И Христос остана сам. Та ти и аз никога да не бъдем сами. Амин. За това дърво се говори в Библията от Битие до Откровението на Йоан. Аз съм извлякал някъде 14 ситуации, в които се споменава дървото. Има един случай в Четвърто царе, няма да ги кажа всичките, Четвърто царе, 6 глава, 5 стих. Тук се разказва един случай с Елисей, пророкът на Бога. И там имаше хора, които искаха да следват Елисей и Бога. И трябваше да направят едно място, където да бъдат събрани и там да се учат в Божието присъствие. И един от тях, като сечеше греда, желязото падна във водата и той извика и рече: Господарю мой! То беше взето назаем. А Божият човек рече: къде падна? И показа му мястото. Тогава той отсече едно дръвце, да го хвърли там и желязото изплава от водата. Нека Бог да ни благослови. Господарю, той е взето назаем. Аз няма как да го върна. И тогава Елисей прави едно откровение, като вземе едно дърво и на същото място, където падна това желязо или тая брадва, на същото място той хвърли дървото там и брадвата изплува по свръхестествен начин. Нека Бог да ни благослови. Ние имаме Бог, който е заплатил целият дълг. Ние имаме Бог, който е премахнал всякакво проклятие. Ние имаме Бог, който беше на кръста и пое цялото нещо, ти и аз да бъдем оправдани. Амин! Аз искам, когато свърши службата, да се отидем богати в Него, да се отидем въоръжени в тая правда, за която апостол Павел ни казва в Ефесяни 6:14. Има един друг случай. В Битие, срещата с Ной. Бог идва при Ной и казва, 6 глава, там някъде цялата история. Казва Ной, хората започнаха да вършат грехове. Чуй ме, понеже ти си намерил моето благоволение, направи ковчег. И ковчегът да бъде от дърво. 6:14 мисля, че е Гавриеле. 6 глава 14 стих казва така Господ: направи си ковчег от коферово дърво. Стай да направиш в ковчега и да го измажеш отвън.